Няма да правя коментар. Поздравявам футболистите с победата. Две победи за ЦСКА, два кръга, две победи и до този момент на първо място 6 точки. Това е моят коментар. Добре, имате думата за въпрос. Иво? Това нещо от играта на футболистите. Има ли възход спрямо предишния? Да, доволен съм. Има възход, има и грешки. Ние не сме безгрешни. Важното е да си вземем поуки и да изчистваме тези грешки, за да може следващите мачове да са ни още по-лесни. Какви са поуките за днешни? Какви са поуките? И кажете ми вие какви са поуките. Ми аз ще си ги кажа в съблеканата. На вас ли да ви ги кажа? Други въпроси. Ваня? Ми всеки матч има притеснение. Като имаш високи цели и играеш, явно има притеснение. Миналия път казах първи град, днес втори, трудно се задвижа колелото. Важното е да го задвижим и че направихме две победи, защото миналото година по това време имахме 0 точки. Въпреки че играхме много по-добре от Черноморец, изпълня втория кръг, загубихме 2 на 1. Днес играхме също много по-добре, спечелихме 1 на 0, значи има някакъв възход. Сашо Рангелов, Нова телевизия. Да, аз това казвам. И не само за ЦСКА. В България създаваме големи очаквания. Някакви свръхчовешки едва не очаквания. Те и Барселона по някой път не играят толкова добре, Реал Мадрид, а ние за ЦСКА искаме всеки мач да сме извънземни. Да, вижда се. Имахме трудности в първите два мача, но важното е, че ги спечелихме, въпреки трудностите. И въпреки всичко, днес, доколко видях сега статистиката, 62% владение на топката, 16 удара, 9 във вратата. Мисля, че не е никак лошо. Да, може би не е като пролета създава такова впечатление. Ние сега някакви свръхочаквания искаме. Предполагам, че всичко ще си дойде на местото. А в този аспект налага ли се да преземявате малко вашето? Има ли някакви... Има го всичко в България, да. Има и такива моменти. Преди трябваше да се вдигаме, защото бяхме смачкани. Сега малко подхождаме високомерно към другите отбори. Мислиме, че така леко ще ги победиме. Виждаме, че не се получава. Трябва да полагаме още труд и усилия. Вашият президент накрая се бяха, да се кажа. Вие ще коментирате ли съдийството? Не си спомням до сега съм коментирал съдийството. 9 месеца. Ваня? Аз казах изрично да няма, сега не знам в главите на футболистите какво е. Казах, че сега след 10 часа ще се мисли за стяло. Може и да е имало. Важното е, че спечелихме днес, като гледаме напред за следващия матч. Спорта. Какво ще промените следващия матч в нашия шампионат става въпрос? Защото виждам, че среди явно тази година ще бъде изравнени. Може би всеки ще може да загуби точка. Силите са изравнени, когато ние не подхождаме на 100% и максимално мотивирани. Ако ние започнем от първия матч, от първата секунда на 100%, както беше преди, че спечелиме матча, няма да имаме проблеми. Но влизаме по-лежерно в тия матчи, може би понеже бяха в София. И оттам имахме леки проблеми. Видя се, че накрая дигаме оборотите, създаваме положения, имаме възможности. Пак Сашо Рангел. Как след нещата с Моралес и може ли да бъде практикиран за двойката с Реал? Казах вчера, чакаме жълтата карта. Ръководството ми каза, че до вторник трябва да дойде. Ако дойде, ще го картотекираме, ако не, за по-нататък. Това ли ви е най-емоционалният матч? Доста емоционален бяхте дома. Всички матчи са емоционални. Тая професия е много особена, вече се убеждавам. Много е тежко, но работим, не се опакваме. Всяка седмица това напрежение, цяла България те гледа. Трябва да покажеш какво можеш да свършиш работа. Затова има напрежение на всяка и трябва да се справяме с това. Ваня Николов. Без значение. Каквото и да напишат, важното е на матча как ще се представим в четвъртък. Колегите, вашите могат да си пишат каквото си искат, и всеки ден си пишат. Така че за мен няма никакво значение какво ще пишат. Никола Дърпот. Казвате, че имате само точка, която представа за стяло, между време, да имате ли по-подробна?
Имам доста подробна вече. Утре заминават и моят помощник Дел Светлев Петров и Росен Киров да гледат на живо мача. Имаме последните техни мачове, достатъчна информация. Следиме всичко, организирали сме. Трябва да сме подготвени.